този урок ще ви представим основните хардуерни компоненти на един компютър. Това, което имаме тук, е един много разпространен в българското образование – компютър. Първото нещо, което се набива на очи, когато отворите капака, това е дънната платка. Към нея са свързани абсолютно всички компоненти на една компютърна система. Другото нещо, което наистина се убива на очи, това е централният процесор или по-точно този вентилатор, който го покрива. Вентилатора служи за охлаждане на централния процесор, защото се отделя голямо количество топлина при работата му. Друго важно нещо в една компютърна система е паметта или платката с RAM паметта. На тази памет се съхраняват инструкциите, които ще се изпълнят от централния процесор и може да намерите още информация за видовете памет в сайта ни. Другото основно нещо, това са слотовете, към които може да закачите отделни компютърни компоненти. В случая имаме LAN карта. Другото основно нещо в една компютърна система, това е хард дискът. На нея се съхранява потребителската памет. Веднага над него виждаме и CD-DVD ROM-ът, който се използва за четене и писане на CD-DVD. Още един основен компютърен елемент, това е захранването. То осигурява на компютърна система постоянен ток 16 V за нормалната работа на компютърната система.